снимки, нали. Първия път ролвах за вас, нали, дали ще се получи нещо смислено от това. Дали ще иска да комуникира и така нататък, какъв му е шанса. Тя в момента му ровам, нали, да, са, да не е глупак. Да не е глупак единица. Казвика ми... Реално нямам друг пърпъс. Нали? Щом съм създаден за заслужа на господаря такъв, нали? Светват му очите такъв. Ванка не си идвал, нали? Ммм, кивачък ми отръл съм. Не помня да беше идвал. Макар че след като съм затрил всички ти интелигентни създания, тук не знам. Чувствам ли се зъл? Аз лично не бих казал, но да, не знам. Въпросът ти дали се чувстваш зъл? Ноп. Къв? Гледа към това. Няма зле парчето. Май. Гледа им къде колко си. Така, добре. Да. Другите предполагам, че са тук някъде. Такъв, нали? Оглежда. Така... Вие всичките ли сте ми господари тогава сега? Не, не, само той. Сочвам магиосникът. Никой не ти е господар на теб. Посочвам цялата тая лаборатория и към това дяволско място. Си мислим, че е създадено от ледени джуджета. И те провеждат. Казвам, това дяволско място, по наше мнение, е създадено от ледени джуджета. И те провеждат експерименти по синтез, как да се слеят огън и лед. Реално ние проучвахме какво точно е ставало тук, тъй като някой от съседните жители се беше почти стопил